предстои. Дерида Денс продължава танцовата вълна под Дунава. От Дерида Денс Център ръководят проекта на програма Култура на Еврокомисията, а корабът си е съвсем реален със специална сцена и 50 места за зрителите. Като идеята е също да се децентрализира изкуството. Идеята е да се покаже по какъв начин водата, реките могат да бъдат носител на култура. Те преди време са били приносител на блага, ценности и взаимодействие между различните народи. Ние бихме желали да се върнем по този интересен начин назад. 52 спектакъла, 30 града, 11 държави, с пътуване по 4-те най-големи реки в Европа. Предстои да бъдат избрани участниците в 5 танцови ателиета в различни европейски градове. От 20 танцори ще останат 8 финалисти. Премиерата ще бъде в Дерида Денс Център, а после тръгват по вода.